да, ти искаме лично да пее. Да. Нали видях вчера на втората кръжка беше вързо, като го натисна на камене. Сега не е, силно ще минува това. Изчакай, да. Сега е долу. Сега се нагрява. И не те кара до това. Тя ще тръгне отдолу. Ти можеш и на 1-2 метра да бегаш. Само да не стане като оня път Англия, дето умря, да те разбраш. Слушай, са. И той вечер по принцип умира. Аз ще ти предложа едно друго, дето съм го правил и сериозен после съм го правил с едно. Долу почна малко да мърда. Ако иде силен поиск, това не е тук пред тебе. Не може да го чакаш за долу. Само го стабилизираш да се случи долу да тапане, това се отвепваш да тапане. Росен го опънах тогава. 14 км, братче, само въртене. Няма спиране, прибиване. Отречките до Брасън, само качване и въртене. Така като почне набира, да виж как се разбягат всичките. Ще тръгнат вече. Ще тръгнат. Чакай малко, ти ми говориш лутъджи. Аз ти казвам, Бърчанския Балкан. Бърчанския Балкан го обикаляш. Бърчанския има трак скъпи. Бърчанския има трак скъпи. Давай! Ай, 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 ай!